Бареко. Се радвам, че го видях на живо. Само след една минута ще бъде даден микрофона на господин Николай Бареков. Не случайно на фанелката съм сложил този велик борец за свобода. Казва се Нелсън Мандела. Той е чернокож, но стана легенда в целия свят за борбата си срещу апартеида. Обещах да отговоря в Кармали, понеже ме търсиха медиите днес през целия ден, как ще отговоря на поредната гнусна атака срещу мен на господин Борисов. Знаете ли какво е казал днес? Казал е, че като стане отново министър-председател, първия, който щял да вкара в затвора, съм аз. Разбира се, това, което той прави, е проява на елементарен екатизъм, защото първата ми работа, когато аз стана министър-председател, е Борисов да влезе в затвора.